Добър вечер и с прогнозата за времето. Утре временни разкъсвания на облаците ще има над южните райони. Още преди обед над северо-западна България ще завали дъжд. След обед и при вечер валежната зона ще се премества на изток и постепенно ще започне да превалява в по-голямата част от страната. Изключение ще прави само югоизточна България. Там валежи ще има през нощта срещу сряда. Максималните температури ще бъдат в широки граници от 13 градуса в северо-западните части от страната до 22 в югоизточните райони. Над планините облачността ще бъде променлива, по-значително в следобедните часове. По северните склонове на Западна Стара планина ще превалява още преди обед, а в останалите масиви валежи ще има след обед и при вечер. Ще продължи да духа умерен, а по високите части и силен вятър от юг-югозапад, който късно след обед в ниските части ще се ориентира от запад-северозапад. Максималната температура на връх Мусала ще бъде 4 градуса, на Ботев 7, а на Черни връх 8 градуса. Да видим и какво ще бъде времето над Стария континент. По-активни са атмосферните процеси над централните и южни части от Европа, където се вихрят циклони. На много места в централноевропейските страни ще превалява дъжд. Ще вали още и над Балканския полуостров, в южните части на Италия, в Испания, както и над Скандинавския полуостров. Най-значителни валежни количества ще паднат над западните части от Украина, както и над Молдова. По-съществено намаление на облачността ще има над крайните североизточни и югозападни части от континента. Максималните температури в европейските столици ще варират от 4 градуса в Москва до 25 градуса в Атина и 26 градуса в Лисабон. Но да се върнем обратно на времето в нашата страна, за да видим какво ни очаква през следващите няколко дни. В сряда преди обед ще превалява над южна и източна България. След обед, след временно разкъсване на облачността, по-късно през деня от югозапад отново ще се заоблачава. Ще бъде ветровито и хладно. В четвъртък и петък облачността ще бъде значителна. По-съществено ще превалява над южна България. В събота над западната половина от страната ще има временни разкъсвания на облаците, а над източната ще вали слаб дъжд. По Черноморието ще духа умерен вятър от северо-исток. С тази снимка завършваме прогнозата. Очакваме и вашите снимки на нашия сайт. Хубава вечер с нашата програма!